Здравейте, здравейте приятели на APD Service. Както виждате, това е табло от Audi S4 B5 S-Cool табло Ost Facelift, което днес направихме по един уникален начин с бяло. Вижте колко готино бяло, синьо на стрелките, така, бялото, страхотен цвят, ето, синьо на стрелките. Дисплеят беше изгорял, виждате колко хубаво се вижда в новия дисплей, сложили сме хубав качествен дисплей. Тези, които не знаят, ето това е оригиналният дисплей, 20 годишен дисплей, нормално и да е дефектирал. Така, само да наместя табелцето. И така, направихме това табло в бяло и синьо. Ето, сработи си му намалянето на осветлението. Може след това да си го усилим, ако трябва. Таблото стана уникално. Рядко е самото табло, право да кажа. Не ви показах първоначалния вариант, ще ви покажа снимка как изглежда такова табло. То свети в червено с бели стрелки. В случая ние направо направихме съвсем нова готина визия. Малкият дисплей, който е с километрите, сме го направили в синьо. Виждате колко готино стана. Това табло свети страхотно. Сега ще ви го покажа. Това е една дневна светлина. Сега ще ви покажа и как свети вечерта. Ето и как свети таблото вечерта. Виждате колко готино се получи. Вижте. Бяло с страхотни, ето вижте, с хубави сини стрелки. Таблото стана уникално. И съвсем скоро някой ще може и да му се радва. Значи самото табло е в мили, но отдолу си има и километри, така че това не е проблем. Ето го. Това е, мисля, че стана страхотно. Много рядко табло, есково. Получи се страхотно. Много добре. И дисплей и всичко, пак казвам, ето вижте. Работи си намалянето на осветлението. Вижте. Може да се намали буквално до 0 и да се увеличи. Сега пак ще има някой, който ще каже, че прекалено ярко или така нататък. Сега ще ви покажа реално, защото камерата малко на тъмно преекспонира. Ето, продължаваме. Бутнах малко ISO-то надолу, за да може да ви покажа реално какво се вижда. Вижте колко прекрасно се вижда. Абсолютно не дразни на очите, защото нали, ще има и такива, които веднага ще кажат, че дразни. Не дразни. Свети си прекрасно. За тези, които знаят, есковите табла, винаги стрелките им светят по-силно, отколкото свети самия уред. Виждате колко готино стана. Ако и вие искате подобно табло, може да се свържете с нас на нашата Facebook страница. Ще оставим линк в описанието на това видео. Там ще може да се свържете с нас и съответно да обсъдим най-добрия за вас проект. Като всичко, което ви интересува, пак казвам, може да ми пишете. Ето го. Стана си страхотно самото табло и някой, отново казвам, ще може скоро да му се радва на това таблоце. И така, това е, приятели, благодаря ви и до следващото видео.